Продължаваме с как се сменя гума на КАМАЗ. Този път в High Definition. Музикалното оформление е от циганско празненство по случай Гергьовден. Какъв им е Свети Георги на циганите, тепърва предстои да изясняваме, след като си монтираме гумата на КАМАЗа. Вкарахме гумата, вкарахме пояса. Пояса вкарахме ли го? Добре, значи до тук всички операции, които зрителите изпуснаха, са същите като при смяна на гума на велосипед. От тук нататък започват операциите, които са специфични за смяна на гума на камион. А музикалното оформление, между другото, е с доста високо качество и на връщане ще минем и ще ги снимаме от пътя. И направи си сам празненство по случай Гергьовден. Добре, ако сега няма да правим нищо интересно, мога да го спра за малко. Ще монтираме джантата. Добре.